проект на правителството в Мексико заплашва да разруши природен феномен на хиляди години. Строежът на транснационалната железница може да прекъсне водоснабдяването за стотици хиляди хора в страната. От южната част на полуостров Юкатан в Мексико почти незабелязано се извива крехка система от около 10 000 подземни пещери, реки и езера. Сега строителството на проекта на президента Андрес Мануел Лопес Обрадор, влакът на майите, бързо унищожава част от този скрит подземен свят, който вече е застрашен от застрояване и масов туризъм. Тъй като пещерите са в центъра на вниманието в навечерието на президентските избори в страната, учени и природозащитници предупреждават, че железопътната линия ще доведе до дългосрочна екологична разруха. Инженерът и експерт по водите Гилермо Кристи е доста ядосан от случващото се. Това място много ни харесва, защото е ясен пример за водоносния хоризонт. Големия водоносен хоризонт на майите в целия щат Кантана Роу и много конкретно между Плая Дел Кармен и Тулум. Както виждате, това е количеството на водата, с която разполагаме днес. Това е количеството на водата, която искаме да защитим. В продължение на близо 1500 км високоскоростният влак Майя ще обикаля южната част на полуостров в Мексико. Когато бъде завършен, той ще свързва туристически центрове като Канкун и Плая Дел Кармен. Линията на стойност над 30 милиарда долара е сред основните проекти на отиващия си президент Андрес Мануел Лопес Обрадор, който прекара 6-те си години на поста, представяйки се като защитник на бедните в страната. Работата е там, че тези псевдоеколози са лъжци. Не гледайте видеоклиповете им, защото те са специалисти в инсценировките. Предвид изборите, насрочени за 2 юни, бъдещето на линията и наследството на президента са несигурни. И двамата водещи кандидати за поста обещаха зелена програма, но също така подкрепиха икономическите облаги, които обектът ще донесе. Проблемът обаче е, че тези пещери съдържат и един от най-големите водоносни хоризонти в Мексико и служат като основен източник на вода в региона. Това е от решаващо значение в момент, когато страната е изправена пред задълбочаваща се водна криза.